Госпожо кмет, уважаеми колеги общински съветници. Аз се радвам, между другото, че по-голямата част голяма част от залата, от други групи са възприели част от предложенията ми и говорят за разходи и за оптимизация. Ще се радвам, ако може да се изслушаме. Аз ви слушах търпеливо през цялото време. Относно популистските цели, господин Зарков, понеже си водих записки, докато всички си изказвахте, няма да квалифицирам това, че говоренето ви за автобуси, метро и така нататък, аз го определям по-скоро като предизборно, пък те минаха изборите. Също не искам да коментирам и колегите от БСП, чиято мотивация може би е предконгресна. Ще мина към предложенията ми за публичност с малко конкретика. Говорите, че е качено нещо на 6 април. Аз няколко пъти питах защо не изчакахме да излязат годишните отчети, да се направят тези одити, да видим всички възможни разходи и да се опитаме да направим съкращение. Предлагам и предложих на комисия, то няма да бъде прието, разбира се, но с риск да се повторя, ще споделя предложенията си. Публичност на всички договори. Говорим за консумативи, външни услуги и така нататък. За електроенергията, понеже някой от колегите спомена, че се е вдигнала 2 пъти, само да ви информирам, вие вероятно го знаете, че големите потребители на електроенергия ползват различни от стандартните условия. За 240 милиона без ДДС, някъде около 6%, понеже господин Зарков, аз когато казвах за Центъра за градска мобилност, имам предвид всички транспортни дружества. Все пак ЦГМ е нещо като шапка на транспортните дружества. 240 милиона, ако ние съкратим само 6% от разходите, това ще даде въпросните между 10 и 15 милиона, защото има две числа. 15 милиона и доколкото знаем има някакъв паралелен анализ, който е за по-малко очаквания. Също се радвам, че сте чули датата 31 юли за стартиране на процедурата. Това наистина ще е много хубаво, но ми се искаше да сте чули втората дата, 31 декември 2017 за въвеждане в експлоатация на тикет системата, защото доколкото знаме са правени усилия в миналото и ми се иска, когато стартираме някаква процедура, да си дадеме наистина срок. И няколко пъти споменатото многочислено ръководство на дружествата да се постарае да влезе в тези срокове и наистина да имаме една тикет система. Относно цената 1,60, аз многократно го казах и на комисии и в всички възможни разговори, които сме имали, че аз не съм непременно против цената 1,60. През цялото време ние очаквахме да чуем аргументация, подробности и защита на тази цена. Това, което също предложих, когато вдигаме цената, да дадем още няколко позитива на гражданите, включително предложихме и аз и други колеги от Реформаторския блок, доста неща, те бяха в голямата си част отхвърлени. Понеже на комисия по местно самоуправление бях предложил картите за студенти и докторанти да паднат на цените на ученическите карти, беше ми обяснено, че няма как това да стане, защото има регламент, има регламент, наредба, която определя субсидията за тази група. Тази група е една и се водят учащи се, няма разделение. Така че съжалявам, че не възприехте предложението ми всички млади учащи се хора да са на едни равнища. Относно това, че гледаме 4-те точки на куп, имам 2 предложения за инвестиционната програма. Част от едното току-що го ползвам като повод от господин Божков за бурканите. Разбрах, че от господин Прошков, че има проблем с тоалетните, да бъдат изградени тоалетни на всички последни спирки. Това е първото ми предложение. И второто е дали е предвидено в програмата за инвестиции на ЦГМ. Аз не ви прекъсвах, само ако обичате, ще имате може би възможност да репликирате. Предвидено ли е в програмата, гледахме един репортаж на голямо предаване, което се излъчва късно вечер по Нова телевизия, за едни азбестови бараки и служителите на Центъра за градска мобилност, които се оплакаха от лоша комуникация с господин Арнаудов. Предвидено ли е в инвестиционната програма да се направи ревизия на тези бараки, те нарушават ли някакви здравословни норми и да бъдат подменени? Предполагам, че не е много скъпо.
И с това мисля, че влизам в 5 минути. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Марков. Реплика, госпожа Катерина Йорданова, заповядайте. Благодаря, колега Марков. Аз ще започна с това, че официално мога да ви направя предложение като млад и амбициозен човек да дойдете в синдиката и ще ви дам възможности за развитие, защото това, което чух от вас, наистина отговаря на профила, който аз търся за активисти. И също ще ви кажа, че отговорно ще ви кажа, че това са теми, които с синдикалните организации, които са в дружествата на столичният автотранспорт, това са теми, които се обсъждат на формат, какъвто не съществува никъде в страната, в други градове, тъй нареченият формален социален диалог към Столична община, и тези теми са част от този диалог. Разбира се, и те намират своето решение с подкрепата и на колегите общински съветници. Иначе по отношение на различните условия за ползване на електроенергия, различните оператори, това е описано в доклада. Разбира се, и различните подходи, които имат едното и другото дружество в зависимост от тяхната специфика. А по отношение на сроковете, да, аз съм съгласна с това, което казвате. 31 юли беше приет срок, но аз, доколкото си спомням, това предложение за срока беше направено на първото заседание на Транспортна комисия от господин Прошков в разглеждането на комисията, ние, обсъждайки необходимостта от конкретен период от време, няколко пъти вече коментирахме, че срока за изграждане на тази система е от порядъка на 12 месеца, така че аз смятам, че ние вече сме поели този ангажимент от стартиране на процедурата до нейното внедряване да се придържаме към срок 12 месеца, и аз предполагам, че този срок ще залегне в документацията, която ще предложим. И за да не отговоря на очакванията на господин Паргов, че ще говоря 10 минути, ще спра до тук и ще съм на разположение да отговоря на нови въпроси. Благодаря, госпожо Йорданова. Втора реплика, господин Зафир Зарков, заповядайте. Аз ще бъда кратък, колеги. Само ще кажа, господин Марков, ако смятате, че това е предизборно говорене, когато се търсят възможности, реални решения за подобряване на транспорта, за подобряване на комфорта и на удобството за пътуването на гражданите на София. То, ако вие приемете, че това се прави само преди избори, ние в ГЕРБ това го правим целия мандат. Относно популистското говорене, само сегашният дебат може би даде отговори на този въпрос, защото колегата Орлин Иванов имаше конкретен въпрос. Как ще се покрие разликата, ако смятате, че не трябва да се повиши цената на билета, и до момента той не срещна адекватен отговор в нито едно изказване, така че конкретно може само в това да потвърди думите, които изреках по-рано. Благодаря ви. Относно само допълнение за ЦГМ за крайния срок, мисля, че и по тази тема поне конкретно заявих, че ако това не се случи до края на следващата година, трябва да се търси, разбира се, отговорност от ръководството на ЦГМ. Благодаря, господин Зарков. Господин Марков, дуплика, заповядайте. Да, много кратко. Първо, благодаря за поканата, но не сме тук да обсъждаме различните ваши качества. Центъра за градска мобилност. Относно предложението на господин Прошков за срока, да, не смятам, че има нещо ненормално в това да се покрива част от предложенията. То беше и негово предложение, бях го предложил и аз в местна комисия. Разбира се, не бе прието. Относно предложението относно коментара за 12 месеца, наистина се надявам да потърсите отговорност, ако това не се случи в следващите 18 до края на 2017. И по въпроса на господин Иванов, който господин Зарков сега напомни, какво предлагаме за реформа, аз неколкократно го казах, че според мен трябва да се работи по-мащабно. Тоест, ако ние наистина бяхме изчакали финансовите отчети, имахме желание да съкратим разходите, мисля, че можеше да го направим в размер на 10 милиона и това вдигане
да стане другата година с тикет системата, като да се предложат повече и комплексни неща. Тоест, реформаторското мислене не трябва да е само от страна на нашата група, а от страна на целия съвет. Ако вие бихте възприели такова нещо, отложете доклада, нека да се съберем, няма да настъпи драма, ако след един месец се приеме вдигането на цената, да изчакаме годишните финансови отчети, да изкараме всички договори и да видим наистина откъде може да съкратим разходите, така че да сме адекватни. Благодаря ви. Изказване ли, госпожо Георгиева? Господин Стойнев, заповядайте. Искам да направя едно изказване, тъй като се повдигнах на няколко пъти, може би спекулативно за това, че липсва информация, че не сме запознати с финансовите отчети. Госпожа Чилова посочи, аз пак ще повторя за хората, които все пак проявят желание и искат да се запознаят на сайта на Центъра за градска мобилност, са качени годишните финансови отчети, доклада от независимия аудитор. Господин Марков, вие казахте, че не знаете къде да го намерите. Там е качен годишния финансов отчет, доклада на независимия аудитор, доклада за дейността на дружеството за 2015 година. Там в детайли са разписани всички разходи, които дружеството е направило. Между впрочем, вие цитирате 60 души ръководен персонал. Там в този доклад за дейността на дружеството е записан, че има 60 души ръководен персонал, но трябва да сте наясно, че този ръководен персонал е съгласно класификатора на длъжностите на Националния статистически институт. И под ръководен персонал се разбира също групови ръководители, ръководители на звена, т.е. контрольорите, които работят в групи по 10 човека, имат ръководител и те работят на улицата. По същия начин и с хората, които контролират паркирането на улиците. Така че това не са директори, това са хора, които на място организират групите. И още нещо искам да кажа. Там е посочена в сайта на Центъра за градска мобилност структурата и дирекциите, имената, тъй като прочетох, че имената не се знаели на съвета на директорите, име ги имената. Но нещо много по-важно е, че всъщност това, което поставихте като въпрос, договорите и цените, на които се купуват материалите от дружеството, всичко го има на сайта на Центъра за градска мобилност. Там има един профил на купувач и аз само ще ви прочета някои от нещата, които може да видите, и там са снимани документите. Това са вътрешните правила за възлагане на обществени поръчки, предварителни обявления, решения за откриване на процедура, разяснения по документациите, протоколите, забележете, и докладите на комисиите за провеждане на процедурите, заедно с приложенията. Решенията на комисията, договорите за обществени поръчки са качени там. Също така договорите на подизпълнителите, както има и информация за датата на всяко плащане и фактурите, по които се плащат. Така че цялата тази информация е налична и се намира на интернет страницата. Аз, разбира се, категорично съм съгласен, че трябва контрола да бъде засилен. Контрола в превозните средства и контрола върху работата на дружеството. И затова смятам, че е нормално ръководството на Центъра за градска мобилност редовно да внася такива доклади. Такова и предложението на господин Боби Бориславов, което направи преди малко и го е представил, после ще го прочетем. Ръководството на Центъра за градска мобилност редовно да се отчита пред Комисията по транспорт и туризъм. И това всички ще го подкрепиме, защото всеки от нас е загрижен да сме наясно къде отиват средствата и по какъв начин се изразходват. По най-ефективния начин трябва да се изразходват и това мисля, че всички сме на едно мнение. Благодаря, господин Стойнев. Реплика, господин Марков, заповядайте. Господин Стойнев, с риск да ви прозвучи, може би като заяждане, а не е такова, не възприемам за сериозно принципал. Ние в момента сме в функцията си на съветници, принципал на общинско дружество. Ако това е едно частно дружество, ние сме няколко човека акционери и управителя ми каже да взема отчета от сайта, аз мисля, че ще го уволним веднага. Когато ние на комисия му поискаме нещо, не е сериозно вие днес да ми кажете, че нещата ги има в сайта. Най-малкото можете да ми кажете преди днешното заседание, че ги има на сайта, да вляза да си ги извадя. Не е сериозно, когато ние обсъждаме нещо, да трябва да ровим сайтовете на дружествата, за да черпим информация. Благодаря ви. И на втора реплика. Господин Славчев, реплика. Тъй като няколко пъти стана въпрос, пък и господин Орлин Иванов също засегна темата, за конкретните сметки и какво точно се предлага.
Държим да подчертаем, че това, което предлагаме ние, е да се работи в консенсус по дългосрочната рамка. Това от една страна. И второ, ако ни предоставите конкретните данни в екселски таблици, така както беше направено, ако си спомняте, в навечерието на заседанието, когато гледахме концесията за велосипедите, и тогава доцент Стоян Александров цяла нощ смята и промени формулировката и модела на концесията, ще може да дадем конкретика и ние. Така че от тази гледна точка помолих и настоявам за пореден път конкретните данни от Центъра за градска мобилност, методологията, по която са изчислявани нещата, да бъдат предоставени. Благодаря. Благодаря, господин Славчев. Дуплика, господин Стойнев. Посочването на сайта на Центъра за градска мобилност беше свързан по-скоро с забележката за публичност и прозрачност. Тоест не само вие, всеки един гражданин може да влезе и да провери. Действително информацията е изключително голяма. Това са хиляди страници, папки. Няма как да бъде разпечатвана цялата документация, която да бъде предоставена на комисия. Затова го има в електронен вариант. Няма справка, която да сме поискали от Центъра за градска мобилност и да не е предоставена. И аз съм сигурен, че всички тези въпроси ще ги гледат и в Комисията по транспорт и туризъм, а само след няколко седмици са балансовите комисии. Разход по разход на тези балансови комисии може да следите и да ги разпитвате Центъра за градска мобилност за какво и на какво основание са направили тези разходи. Така че много скоро ще имате тази възможност.